Започваме с бонус на Betano за добре дошли. 100% до 1500 лева и до 150 безплатни завъртания за слотове. Отлично! Ще имате много допълнителни шансове за успех. Ако искате още бонуси, много лесно може да вземете още 200 безплатни завъртания с код BETANO200 и още 50, ако депозирате поне 20 лева с Smart Payment. Интересна оферта е и Betano Quiz. Тествайте знанията си и играйте за 10 000 награден фонд. Може да използвате всички тези бонус пари на някои от повече от 2500 казино игри. Много игри на живо, слотове, покер, шоу игри и още други ви очакват. Ако искате да играете на телефон, Betano предлага ап за iOS и Android. Освен казино, Betano предлага и отличен букмейкър. Искате ли да разберете още? Вижте долу в описанието.